За всеки 100 лева, които изкарваш, имаш право да харчиш само 50. Ето ти за найема. Мерси. Ма тия не са всичките, бе. Еми не са. Окей, точно в момента, ако нямаш, не е чак. Не бе, имам си. Просто нямам право да ги харча всичките. Мерси иначе. Да не си ударил главата нещо, бе. Не бе, това е урок от Юли Тонкен, ето виж. Това е урок от един от менторите ми, който ме направи милионер на 23 години. Не бе, аз го следвам, бе, това не е верно. Той човек е станал милионер на 29, виж. Ето тук се пише, ето как станах милионер на 29. Тоест, какво излиза? Юлката от време на време послъгва, може би, за да обхване по-голям рейндж от аудитория и да се продава менторската програма на повече хора. Не бе, той човек си има пари от имоти, даже сигурно не му трябва тази менторска програма да я прави. Щом не му трябва, що не я спре и да си гледа имотите. Няма да завиждаш на момчето, хейтър мръсен. Заради такива мишки като тебе човека не може да си лъже да работи спокойно.